В спешното отделение на практика е цялата медицина. От раждания до психиатрична помощ, тежки травми, инфаркти. Едно голямо предизвикателство с голяма доза адреналин. Тук почти на всеки случай доказваш какво можеш. Критериите за работа и за бързина на реакция са много по-високи, отколкото в другите специалности. Спешната медицина се характеризира с това, че трябва веднага да се помогне в рамките на минути или по-малко на болния. И това изисква пълно съсредоточаване. В началото на дългия път медицината е доктор Елена Пашкулева. Завършила в началото на годината с пълно отличие обучението си по медицина, тя е в спешното отделение 2 от 4 месеца. Тук вижда много, научава много, за да реагира адекватно във всяка ситуация. Ние трябва да имаме познания в всички останали области на медицината, за да можем да реагираме адекватно в най-критичните ситуации и мисля, че такава школа друга няма. Доктор Пашкулева започва кариерата си ударно, по време на вълна от коронавирус. 2021 и поднася случки, които няма да забрави. Пациент с тежка дихателна и сърдечна недостатъчност, сатурация, т.е. насищане на кръвта с кислород около 30 и трябваше на момента да се предприемат адекватни действия, да го включим на кислород. В един момент сърцето спря, започнахме сърдечен масаж и така беше доста екстремно. Но с помощта на колегите успяхме да се справим и пациента се върна към живота буквално. В последната година, особено последните 6 месеца, беше много тежка за нашата клиника и за нашето спешно отделение, защото наплива от пациенти, говорим за пациенти болни от коронавирус, беше огромен и натискът беше направо непоносим. Имаше по 70-80 човека дневно, които се преглеждаха тук. Всичките бяха с коронавирус, всичките бяха с дихателна недостатъчност, с някаква степен с пневмония. Беше като на война. Лекарската професия е съдба, а не просто нис от дежурства. Единственият начин да си подготвен за всичко е опит и хладнокръвие. Но това иска да научат младите си колеги, медиците спасили хиляди човешки животи през годините. Да е хладнокръвен, да не се подава на паниката. Това е много важно и се учи в първите месеци, когато се започне работа, защото повечето колеги, които не са работили това нещо, които навлизат в професията на спешната медицина, са податливи на паника при вида на припаднал човек, който е в безсъзнание, безпомощна ситуация. Аз лично се чувствам доволна, че съм успяла да помогна на пациента в конкретни моменти. Имаме пациенти, които се връщат след това, благодарят ни и общо взето удовлетворението е голямо за всеки един от нас. Специалността спешна медицина се въвежда през 1994 година в Белгия, а страната ни е една от първите 5 в Европа, в която се преподава още същата година. До момента у нас има над 1400 лекари с тази специалност.